Добър вечер в четвъртък. Гледате новините на Телемедия. Започваме с по-важното от деня. Първо накратко. В 52 секции в област Пазарджик ще гласуват избиратели с увредено зрение и затруднено придвижване. Лошо финансово състояние принуждава ВКС Пещера да изтегли кредит. Изложба показва духовното наследство на еврейската общност в Пазарджик. Резултатите от проучванията, извършвани в изборния ден, така наречения екзит пол, да се оповестяват не по-рано от 20 часа на изборния ден. Това реши Централната избирателна комисия. Забранява се под каквато и да е форма публичното огласяване на резултати от проучвания, извършвани в изборния ден, преди приключването му и обявяване края на изборния ден от ЦИК. До 25 март включително, т.е. 7 дни преди изборния ден, агенциите, които ще извършват проучвания на изхода на секциите в изборния ден, представят в Централната избирателна комисия заявление за провеждане на проучване за изборите за народни представители, подписано от представляващо агенцията лице или от изрично упълномощено от него лице, реши още Централната избирателна комисия. А районната избирателна комисия в Пазарджик определи, че 52 секции за гласуване на предстоящите предсрочни парламентарни избори ще са за гласуване на избиратели с увредено зрение или с затруднения в придвижването. Ето кои са тези секционни избирателни комисии. По предложение на общинските кметове от област Пазарджик, районната избирателна комисия взе решение в кои секции ще могат да гласуват избиратели с увредено зрение или с затруднение в придвижването. За цялата област те са общо 52, като най-много са в най-голямата община Пазарджик – 19. По една такава секционна избирателна комисия на изборите за Народно събрание на 2 април ще има в общините Брацигово, Панагюрище, Стрелча и Сърница. Три ще са тези секции в Ракитово и Септември, 5 в Пещера и Велинград. 4 в Батак, в община Белово ще са 2, а секциите за избиратели с увредено зрение или с затруднение в придвижването в община Лисичово ще са 7. Пред всички тези секции трябва да се поставят указателни табели и други обозначителни знаци, се оказва още в решението на РИК. Междувременно районната избирателна комисия назначи и съставите на секционните комисии във всички общини от област Пазарджик, включително и в Пещера и Лисичово, където партиите не бяха постигнали съгласие помежду си. Със сигурност ще проведем обучение на съответните членове, както е било досега. Предполагаме, че това обучение ще се проведе последната седмица непосредствено преди изборите. Около 3000 човека ще участват във вота на 2 април като членове на 358 постоянни секции. Предстои да стане ясно, ще има ли и подвижни секционни избирателни комисии. 100 000 лева кредит ще изтегли ВКС Пещера. За целта Общинският съвет прие решение, с което да се проведе избор на кредитна институция, която да отпусне парите. Кредитът е необходим на дружеството за нормалната му работа, тъй като в момента то се намира в изключително лошо финансово състояние. ВКС Пещера е приключил от 2022 година с загуба в размер на 162 000 лева и натрупани задължения в размер на 184 000 лева. Вземанията на дружеството са в размер на 240 000 лева. Един от проблемите на дружеството е неприемането на бизнес плана на същото, за което всички знаете. Освен това, ежемесечно дружеството заплаща доставяне на питейна вода за селата Радиово и Капитан Димитриево в размер на 10 000 лева. Тази сума се очаква да бъде намалена с пускането в експлоатация на сондажа в село Капитан Димитриево. Единственото решение, което вижда управителя на дружеството на този етап, е поемане на кредит от финансова институция. Затова ви предлага да му бъде разрешено да проведе избор на кредитна институция във връзка с поемане на дълг, като максималният размер на дълга да бъде в размер на 100 000 лева краткосрочен револвиращ кредит, предназначен за оборотни средства без гратисен период. Решението за тегляне на заем е взето след среща между управителя на ВКС и кмета на общината Йордан Младенов. Който заем е револвиращ, той не е за дадена средства, а в момент, в който предприятието действително имаха нужда от средства
кешови, които да разплатат своите задължения към различни доставчици. Тогава взехме решение те да изтеглят този кредит, който да им бъде револвиращ и да им помага в тежките моменти, като зимните месеци, когато има по-малко вода, по-малко събрани средства и като цяло по-слабите месеци за дейността на предприятието. Краткият срок за погасяване на кредита от 11 месеца провокира общинските съветници да попитат, ще успее ли дружеството за това време да върне парите. Ние ще го гласуваме кредита, ще го изтеглите, но искам да попитам дали да си направи правилен разчет, дали ще може за 11 месеца ги върнете тия 100 000 лева заедно с лихвите и сте казали, тук пише да е, това сигурно вече вашо, че ще затваряте водопроводите на хората, които не са си плащали задължението, от кога ще почне. Това го слушам от 5 години, че все не може да съберете парите в ВИК-то. Тези средства няма да се изразходят сега наведнъж за нещо и после след 11 месеца да се върнат, а те ще бъдат да подпомагат дейността, да се взимат тогава, когато е необходимо и когато съберат средства, те ще си ги възстановят и ще попълнят в тази, точно овърдрафт, вие казахте, наименованието на кредита, който ще се тегли. Общинските съветници се обединиха около мнението, че в тази ситуация единственото решение на проблема е поемане на кредит от финансова институция. Няма да има свестна банкова институция, която като види финансовите резултати от последните години да отпусне 100 000 лева кредит, дори срещу гаранция бъдещи приходи. Нали? Те всъщност гаранцията от ВИК-то се явяват бъдещите приходи от продажби. Но въпреки това, като се види, че само за миналата година, нали, какви са загубите и то при положение, че тук Общинския съвет опрости, да речеме, 50 000 лева за ток, даде пари за отклонение и така нататък, ясно е, че няма, нали, да стане без гаранция на общината. Плащането на лихвата ще е ежемесечно, таксите и комисионните ще са по тарифи на банката. Около 50 души са обслужени в пункта за издаване на български документи за самоличност в Сърница. Припомняме, че през месец януари по инициатива на ръководството на областната дирекция на МВР в Пазарджик и с огромната подкрепа на общината в лицето на кмета Неби Бозов, в Сърница бе изграден и оборудван пункт за прием на граждани, които имат необходимост да им бъдат издадени документи за самоличност. За първи път в своята история Сърница има пункт за издаване на документи. От края на месец януари, след дълга и упорита работа на кмета Неби Бозов, както и на екипа на местната администрация, с подкрепата на областната дирекция на МВР в Пазарджик, там бе обособена стая, в която да се издават български документи за самоличност. Вече има назначен и служител, който посреща и обслужва всеки желаещ да подаде заявление за издаване на лична карта или паспорт. До момента на ефективната работа на този пункт, тъй като той беше открит в края на месец януари, но практически започна да функционира с назначаване на служител, който договаря за този пункт в края на месец февруари, до момента са обслужени близо 50 души, което е изключително голямо улеснение, като си има предвид отдалечеността на община Сърница и населените места в рамките на общината от районно управление Велинград, където по принцип се извършват административните услуги за гражданите, и че това число в рамките на няколко седмици 50 обслужени граждани е много добре и е показателно за полезността на този, да го наречем, пункт или изнесено работно място за подаване на заявление за издаване на лични документи. Това улеснява жителите на най-отдалеченото място в област Пазарджик и спестява тяхното пътуване до районното управление в Велинград, където досега се издаваха такива. Трябва да се знае, че това работно място ще функционира през всички работни дни до изборния ден, където ще бъдат връчвани вече готови документи за самоличност. Тук говорим най-вече за личните карти, които са необходими при гласуване. Момента обаче е да отбележим е важен, че удостоверение за гласуване на граждани по принцип се издават тогава, когато документа за самоличност, в случая личната карта, е изтекла, загубена, унищожена, повредена или открадната. И тези удостоверения за гласуване се издават единствено и само в районните управления в областта, в случай в районно управление Велинград. В пункта, изнесеното работно място в град Сърница, няма да бъдат издавани подобни удостоверения. Тези удостоверения ще се издават само в районното управление в Велинград, уточниха от полицията.
Цветанка Убинова е автор на общо 28 книги. За тях, за живота днес и за критиките, които е получила тя през годините, говори поетесата в предаването Акценти. Ето част от това, което каза. Отношението ми към живота е отношение на жена към живота. А жената, знаете, сега не откриваме топлата вода, жената е отговорна за живота, защото едни 270-280 дни тя посвещава не просто мислите си и надеждите си, тя посвещава тялото си на бъдещия живот. А това е голямо изпитание. Изпитание, за което мъжете не се сещат. Нищо лично, нали, но няма как да се сетят. Началото започвате в Мадрид, когато живеете извън нашата страна. Да. А колко различен е живота на извън граница? Живота извън граница е толкова различен, колкото е, мога ли да кажа, колкото е еднообразен. Сега не знам дали се разбира това, което искам да кажа. Знаете, че много хора са извън граница. Така е. И мъже, и жени, и млади, и по-възрастни, някои са там по 20 години. Аз имам приятелки, които са там, да, по 20-22 години. Живота е различен, няма да говоря колко там е хубаво и колко тук е лошо. Помня един мой познат, който ме срещна през първата ми ваканция и каза: искам да ми кажеш дали е хубаво в чужбина, защото има хора, които казват, че е ужасно и такива, които казват, че е прекрасно. Какво му отговорихте? Сега ще кажа какво му отговорих. Отговорих му: ако седнем на кафе, 8 часа ще ти се хваля и няма да излъжа нито една дума. А ако на другия ден пак седнем на кафе, 8 часа ще плача и няма да излъжа с нито една сълза. 28 книги, казахте. 28 книги, да. Има нещо общо между всичките тях? Жената. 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 Няма нужда да я търсим. Тя е навсякъде. Жената. И още 3 книги имам готови за печат. Тъкмо ще това ще да попитам. Дали да очакваме нещо ново от вас? Ами, може би да. Не знам колко скоро ще. Искам малко да си дам време да ги усетя и тогава. Изложба «Духовното наследство на еврейската общност в Пазарджик» бе представена от Регионалния исторически музей в града. Събитието е посветено на 80-та годишнина от спасяването на българските евреи и е финансирана от Министерството на културата. В 11 витрини са представени снимки, вещи и текстове, които разказват за историята на еврейската общност в Пазарджик. На 13 илюстративни табла в Регионалния исторически музей са експонирани религиозно-ритуални вещи, свързани с еврейската вяра. Те са част от изложбата «Духовното наследство на еврейската общност в Пазарджик», посветена на 80-та годишнина от спасяването на българските евреи. Трябва да отбележа, че доколкото ми е известно, музеят Пазарджик съхранява най-богатата сбирка от еврейски богослужебни вещи. Зад мен виждате един от примерите, това е Сефер Тора, изключително ценна богослужебна вещ, културно наследство на българската нация, рядък екземпляр, който е на над 200 години. Естествено и останалите богослужебни вещи, които ние сме експонирали в изложбата, също са от изключителна важност и аз съм особено горд, че ние сме създали условията вече над 60 години да съхраняваме, да опазваме това културно наследство. Във фонда на Регионалния исторически музей в Пазарджик се съхраняват снимки, вещи и текстове, които разказват за историята на еврейската общност в града. Бихме желали повече и повече хора да се докоснат, да видят какво съхраняваме ние тук в Пазарджик. И освен това, разбира се, да отбележим 80 годишнината от спасяването на българските евреи от нацистските лагери. Никога не трябва да забравяме, че сме спасили над 48 000 български граждани от еврейски происход. Това е изключителна чест за нашата нация.
Така че с тази изложба отбелязваме тази годишнина и в същото време показваме наследството конкретно на еврейската общност в Пазарджик, което, както виждате, е изключително богато. Изложбата е финансирана с подкрепата на Министерството на културата. И ние чрез тази подкрепа успяхме да направим всички тези информационни табла, които виждате и които са двоезични и ще могат да пътуват из цялата страна и извън страната, за да се запознаят всички, които имат интерес от тази проблематика, с това какво се съхранява в България и в частност, разбира се, в нашия музей в Пазарджик и да видят тези безценни съкровища, които ние имаме вече над 60 години в музея. Така че благодаря на Министерството на културата, разбира се, с това финансиране успяхме да се обогатим и с витрини експозиционни, с стативи, рекламните материали, информационните табла, както казах, и надявам се всеки път така да откликва нашето министерство, за да правим все по-хубави и по-хубави изложби на различни теми. Изложбата ще остане подредена в Пазарджишкия музей до 18 юни. 2 месеца преди абитуриентските балове, зрелостниците започнаха да отправят нестандартни покани към своите класни ръководители. Сред първите, които получиха атрактивна покана, е класната на 12-ти В клас на професионалната гимназия по икономика Алеко Константинов във Велинград. Момичетата и момчетата предизвикаха буря от емоции у своята любима преподавателка Атанаска Геджева, а ние сега ще ви направим съпричастни на тази нестандартна покана за бал. Къде останахте, чудни вечери, без брой желания, неизречени? Къде сте, мигове, пожелавани, за съпровения, незабравени, тези емоционални кадри емисията ни завършва. За утре синоптиците ни обещават отново топъл мартенски ден, но подробностите ще научим от прогнозата за времето. В рубриката Час пик ще ви направим съпричастни с церемонията по награждаване на носителя на националната награда за хумор и сатира Райко Алексиев. Още актуална информация от деня ще откриете на сайта telemedia.bg, на страницата ни във Facebook и в YouTube канала на телевизията. От мен и екипа на новините са пожеланията за спокойна вечер.